Коста, плеерчета, днес пак ще играем Saints Row 4. Искам да ви покажа, след като ме вкарах в града, разбрах, че има някакви мисии такива. Не мисии, ами някакви такива да събираш някакви коли в Assassin. Вижте какви хубави си взех. Айде. Значи започваме от Кипер стада. Малко тъпо мотор, че все пак е кибер. Какво друго имаме тук по лекциката? Чай, че се понеже съм наклани мой слобада. Ще направим едно ревю на бърза ръка. Кибер Voltage Excel. Така да видим какво друго имаме. Кибер Gunslingер. Да видим. Какво ли още имаме? Тут аз ги забравих. Warfare. О, тази катекардиак беше хипербърз. Ети кому е машинка. Така. За друго имаме Warfare Phantom. Така, подобен мотор. Видим какво друго имаме. Warfare Hazard. Това. Какво друго имаме? Май имаш още 2 или 3. Още 2. Тази. Раплер. И последната в нашата колекция. Малко тежко товарни. Има една, където си направих и сам. Взех един торч и го превърнах това. Сега да се започва мисията. Стига повече ревюта. Какво е това? Значи някакви глупости, къде трябва да ги събирам. А те се крият из града. Ах ти, някакви живи ли са? Няма, ще мина по моите пътища. Кой на тази кола е здрава? Няма пък, как ще мина от тук? Се набутам по най-гадните краища. Кой на дрифче? Ще изказа един човек. Ще мина по съкратен път. Тук имам близко. Иначе сега трябва да си го търси. Ама клина хана си. Чай, значи жълтото е някакво такова, където дали се приближавам. Аз съм подминал. Ще играем на топло и студено, значи с тия. Мадей. Само едни дръскотинки.
Not gonna happen. No. Fuck that. Pá, que se grava top estudante. Oh, потопу, потопу. Така, я ви, потопу, потопу, потопу. А, тога. Открихме някаква енергия. Променяме израза. Вместо открихме топлата вода. Открихме дата клъстера, каквото е това. Клъстера, аз ще му викам кустера. Открихме дата кустера. Добре, аз пребърнах цял къмън. Това се казва дрифт. Айде пак на топло и студено. По-топло. Топлът стана по-бърз. И още ли бе? Тя ми вика клъстър. Клъстър, та не знае какво да каже. Вика се кустер. Курстер. Да, призвъртат. Я не вика, бе, успокой се, мация. Ще намерим кустера. Не? Това ми беше стара къща. Чувствам така май ми харесва повече. Оп. Так. Пауър съм меню. Супер спринт. Уау! Яко супер сили ли бе? Here, let me load up a training program for you to test your powers. Ще взимаме супер сили. The code says you can jump long distances and run at super high speeds. How about starting with a small jump? Okay, try focusing on charging your jump. That should get you higher. Oh, да, бебе. Try pushing off from the wall each jump. Ага, и е така. It'd be more accurate to say you can jump Okay. off them repeatedly. Опа, чай. Пак, това ще е хиперзабавно сега. Трябваше да събирам тия коли. Аз вече няма ги използвам. Try making that jump. Ba-da-da, I can be, I can fly. I touch the sky. Не, I don't touch the sky. Oh. Okay, now for the big test. Use your super speed to get a running start and leap to the opposite building. Yeah. Just try it. See? You did it. Oui, аз успях. Супер спринт, супер спин. Good. Because I found a race subroutine already in Вместо the супер city. спринт, супер спин. Сега какво ще правим? Супер спринта няма ли го... Извинете, супер спина няма ли го тестваме, I бе? think I figured out how this works. Ето ще го тестваме. Collecting the power orbs, which should boost your new speed. Ага, Every time you hit a да, checkpoint, you'll добре. gain the same И amount of тук bit се научи knowledge. така на Yeah. вау, тук има и But you супер wanna джамп. avoid the firewalls along the way. Тия ще ме забавят. Добре, разбрахте всичко. Дай. 28 секунди. 0. То тук е. Дай, дай. Don't know, but it seems like when you break through any checkpoints along the race, the district's reality Завой. matrix will overload a little.
It means the simulation doesn't like it, and we're able to control the area. It did the first time I said it too. This is so easy. Това не спя го взема. Мам. Чакай, изгубих се. Намерих си пътя, изпуснах бустовете. Какъв съм добър. Голд! Толкова съм добър, че нямам рай. Да. Може мисията да беше леко кратка, но се здобихме с супер пауъри. Значи от по-нататък ще става софани. Бъбъ.